Работа с деца ми носи нещо, което трудно бих намерил с възрастни хора. Един заряд, който е невероятен. Децата са нещо, което ни носи много любов, щастие и увереност. Харесва ми резултатите, които се постигат и колко човек може да се заради от децата и от работата с деца. Детето ми беше на 3 годинки и половина, когато дойдохме тук. Тук проходи, тук се осъзна в пространството, във времето. В очите на децата виждам една искрица и желание за игра, за любов, за движение. Нещо, което трудно можеш да видиш в очите на възрастен. Казвам се Томислав, на 6 години. Слагахме палатинки. Те са за мачкане. Откакто сме в новото място, виждам блясъка в очите на децата. Този блясък говори за надежда и нови успехи. Просто е много по-широко, свободно, простор. Казвам се Емо, на 8 години. Новият център ми харесва всичко горе. Работаш ли? Имат място, където да са свободни, да са спокойни и да са щастливи. Тренирам много неща. 5 спорта. Най-много ми харесва баскетбол. Гордея се с децата. Гордея се с техните усилия и с техните постижения. Като порасна искам да стана войник. Гордея се с децата и с това, което успяват да направят. Не знам да искам да стана майстор или шеф на майсторите. Гордея се с мама, от небето с тате. Гордея се с всичко, което правя.